Родният Будда освободи енергията у хората. И така свободни хората направи. После родният Будда джоба на хората изтръска и така свободни и равни хората направи. Накрая родният Будда така изтиска и самите хора, сякаш бяха произлезли от лимона, а не от маймуните, както пише в книгите. Аз не съм никакъв само премиер, малък, някакъв. Това да мачкаш Цветанов е все едно с голо до Петър Алеш да мачкаш. Ти в момента какво казваш? Вижте го каква е Гуда, ама много му отива. Той е победен от Буда и от Кришна и от Шива, че при него всяка чакра е поне 1000 акра, за да гледа там картофи дървените философи. Колкото да е нахално, той го дава най-сакрално. Неговите интереси са като коремни преси. Колкото да е нахално, той го дава най-сакрално. Неговите интереси са като коремни преси. Само да помръдне пръст, той на всичко слага кръст и пробутва го за плюс в Европейския съюз. Само да помръдне пръст, той на всичко слага кръст и пробутва го за плюс в Европейския съюз. Всичко върши на пожар, защото е пожарникар, ала питали се как ли хора пламват като факли. Всичко върши на пожар, защото е пожарникар, ала питали се как ли хора пламват като факли. Знайте всички, дето сте на власт, взенали огромна паст. Уж народът е на всеки скъп, а ни изтормозихте съвсем. Как да носим толкова на гръб, колкото ядете на корем? Но понеже е месия, той навсякъде се меси, вече няма прокупсия, той се гръмне, друг се беси. Но понеже е месия, той навсякъде се меси, вече няма прокупсия, той се гръмне, друг се беси. А в зоната на здрача, трети пък без бънчи скача, айде стига, айде стига, кръвното му пак се вдига. А в зоната на здрача, трети пък без бънчи скача, айде стига, кръвното му пак се вдига. Всеки да си носи кръста, той житейско интермецо, а пък тъщата и тъста, оставете ги на Цецо. Ей, народе, хвърли капа, ако пак прескочиш трапа. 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 Уведомява се целокупното население, че купуването и продаването на гласове е престъпление, което се санкционира здравата, за разлика от ограбването и съсипването на държавата.